Хей, шницели! Моля ви, абонирайте се за мен във V-Box. Мерси! Ня, ня! Здравейте, аз съм Диди и не нося гащи. А това е Хикенщикен. Ого, здравейте, изглеждате отлично днес. Вие си седите вкъщи и ме гледате. Но най-вероятно на живо не изглежда по същия начин. Ако ме видите на живо, ще си кажете: о, колко различно изглеждаш на живо. Постоянно ми се случва. Но в зависимост от компютъра или телефона, на който ме гледате, това може да е различен цвят. Дори може да е пуловер. Екраните много променят човек. Нали знаете как имате представа за себе си, как изглеждате и после виждате своя снимка и хората ви казват: о, изглеждаш страхотно на тази снимка. О, не, изглеждам гадно. О, не, ти винаги така си изглеждаш. Сериозно? Не помня какво искам да кажа. Когато се видиш в огледало, хората виждат нещо тотално различно. Като пробните в мола. Има пробни с тройно огледало, където може да се видиш от три различни страни. И ти си се оглеждаш и само виждаш хора зад гърба си. Виждам ви. Но най-важното е, че хората трябва да се приемат такива каквито са. Освен в случаите на кастингите на Music Idol. Хора, знаете кои сте. Наскоро гледах един документален филм. Знаете какво е, нали? Филм насочен към реалните действия на човек, животно, растение или телетъбис. Но така де. Ставаше дума за това, че всички хора, животни и растения на планетата сме свързани. И не само по Фейсбук, но и през въздуха. Забравих си мисълта. Въздуха, който дишаме и си го делим, е един и същ. Подхвърляме си го един на друг, което е отвратително. Но друго, което научих, е, че ние не делим само живи частици, а делим и неживи частици. Следващия път, когато ти влезе камъче в обувката, може да те загубени ти братовчет. Но да минем на друга тема. Не знам защо го говорих това. През лятото е много топло. Особено в момента. Изненадващо е, но обичам да се къпя често. За да мога да се разхлаждам в тази жега. Вчера, разбира се, ми свърши душ гела и реших да отида до близката била. Разгледах там някакви и реших да си купя един. На гърба пишеше нещо типа на: след като се изкъпете с този душ гел, ще сте свежи като репичка. Сериозно, колко свежи са репичките? И особено в била. Но разбира се, лятото е момент, в който всички са решили, че трябва да се разхождат голи по улицата. Хората се подготвят месеци предварително за лятото. Дали ще могат да влязат в летните си дрешки? Дали ще могат да покажат фитнес телце на плажа? Всичко това е супер много работа. Най-забавно ми е, когато хора взимат съвети от звездите. Нека да помислим как отслабват звездите. Абсолютно нормално. Пилатес, разделно хранене, наркотици, само че без пилатес и разделно хранене. Е, това беше Хикенщикен, аз съм Диди, благодаря много за подкрепата и за вниманието. Напишете ми в коментарите как вие поддържате своята форма. Който напише спорт и правилно хранене, ще бъде изгонен по час. Ня! Ня! Понякога обичам да ям лед.